Здравейте хора и добре дошли отново в моя канал, където ние заедно с вас ще продължим поредичата на GTA 5. Това може да се абонирате за канал, снимете по един лайк. В момента се намираме пред къща на някакъв пич. Имаме нос, нали знаете сега? Какво ще направим, хора, с този пич? Не знаете. Какво ще... Какво направи Тошо? Та пак такъв. Какво ме риташ, бе? Ти знаеш ли, че аз имам нож? Мри, бе. Мри, тъпанар такъв. Не. Добре, не ще тъпа Ивана. Тъпанар такъв. Щапон. Ние хора си продължаваме да си вървим. Не най-интересува точно препаднат тъп човек. Идвайте хора, сега ще покажа обаче един трик. Някои хора казват в коментарите, че ако така въртим, ще се спукаме гумите, което не мисля, че е възможно, да пробваме. Защото някои хора са пишат долу в коментарите, че ще става. Опа, няма някой се чука. О, ма, той ще не става, не ще става. Не става. Тя па колата му ще. Поръка нещата, аз че съм побъркан. И тази кола е мега яка. Това е поне колко ще кара направо си подете. Ще не бърша такова на света. Опа, тук не се дръжка. Не ме разбира се, че ние не слушаме законите, бе. Голяма работа закони, тъпи закони. Да се върнем, бе. Оу, как се натрасках, бате. Яко почваме да караме. Яко парти правим върта. Знаеш, може да е най-новата песен на Първеса. Какво ли беше яко парти правим върта. Всеки пъти пълен. Ха-ха, някой бъркачи. Някой може да е яко. Спреш, че може, бе. Как да не може. Само някой чуе губчета, които върната да изпред. Помислих, че е мотор. Това е много шум баш мотор. То не е мотор. Ай сега се ограбиме тази кола. Махай се, бате! Как избяга? Това пък ни кара надолу, пък не искаме нагоре, добре. Знаете какво правим, нали? Grocery store defines what kind of person you are. Join Organic Elite and the creative trend and shop with superiority. Hey, what's more? Featuring organic, natural, fair trade, macrobiotics, sustainably harvest, farm to table, goat infused, antioxidant rich, 7 grain, 12 grain, whole grain, gluten free, cruelty free, vegan, vagina, non
умрял, чак да гърма направо. Да си какво да бе. Hey, you ain't well, homie. Let's get you up out of there. Аз пък умря. Как ти яко такова? Разбираш, че това е. Now stay calm, lady. Shit. Бате. Бате, аре нямаш да стрелям някой мотор, бе, бате. Кара ми се мотор. Кара ми се мотор. Опа, хора, струсихме си колата. Да се ограбиме друга. Ма някой е як. Гледай, то спочака. Не е хубава. Не е хубава, помни нашата постава. Да видим. Не тръгваш. Не те ти позволявам да тръгваш. Не ти позволявам да тръгваш. Тръгвай. Няма ли някоя плавелате? И тръгвай. Тъско. Don't become no murder case now, nigga. Не, няма как, бате, няма шанс. Знаеш, че има такива школи в Oh Лосан? shit! Out the car, nigga. Hey, look out for fools like me. Хора! Късаме. Трактор! О, как няма го взема, бе. Направо ще къшам така. Трябва ми трактор задължително. И се може кача ракета! А съм гениален! Се може кача ракета също. Сега пали се, бате. Трябва да закача на ракето. Що неща да се закачила? Няма, що не може, лате. Ой, викат, че тракторите са бързи по шайгахти и бавни. Аре бе, къде ме е кормилото, бе? Айде. Някъде хубаво. Ето хора, минаваме с тракторчето. Пеем се по планините, но трактора ни е много бавен. О, не, бате! Няма да стане, бате! Give me that thing right now. I'm sorry about that. Damn! Oh, shit! Ние направо
You can't stop it. These are some really uplifting thoughts. Estoy amontonado de batería. Ето така също хора може да избягвате от полицията, като ходите по планини, може също така и така да бягате от полицията. Аз в момента тук този джип го напусна да пуска. Този джип вече не става за нищо, бате! Погледни, аз го карам, бате! Айде дай, бе, айде дай, бе! Джиповете са много модерни, не се троша кара много бързо. Този джип вече не става за нищо. Чакай, искам да го обля. Няма да мине нещо от тук, бе. Ние нямаме какво да... What the? Oh my God! Хора, това вече буквално се побърквам да го правя, обаче направо късам, бате. Трябва да оставите по един лайк или може да ви гръмне легото, знаете. Ако не оставите лайк, когато се събудите, ще ви бъде гръмнало легото. Да знаете, затова най-добре е да оставите. Иначе може да ви гръмне легото и да ви гръмне цялата кашчата. Това се абонирайте и натиснете лайк бутона. Ако не искате да стане. Аз не бих искала да стане. О, ман! Тази кола не иска да бъде. Сега се правим да бъде. Ако искам да направя да не разумеш, да измеря.
Знаете какво ще правя? Who cares? Махам тази музика, бе, бате! Бум! Oh, shit. You went crazy. Holy shit. Хора, умряхме. Това беше всичко от мен.